Сега сме в селото. Какво правим тук? Уоу! Взехме малко камъни. Малко сме аматьори в тази игра, но ето. Охо! Взехме колев. Нещо изумрудено. Сега сме тук. Трябва да си оправим това, ама как да го оправим като... Искат ми 1000 някакви си. Ама ние ги нямаме. Тук е. Злато! Иху! Айде, взех малко злато. Ти какво прави? Нещо с път. Да. Сега се строиме. Чакай да ми какво може да си купим. Това. Декорации. Те са такива не искат. Ресурси. Айде, трябва да ни толкова злато. Вече имаме злато. Така. Имаме лично. Така. Чакай, трябва да ни още ресурси. Имаме ли ресурси? Опа! Добре, вече имаме ресурси. Това какво е камъче? 500. Айде. Това мога да чукаме камъчето. Да. Добре. Ето, вече имаме изумръчета. Така. Я да видим сега. Какво ще правим тук? Определено. Можем ли да апгрейднем това? Окей. Нещо. Може би. Change за кое? Чакай се. Да го апгрейдваме. Моля го апгрейдваме. Има ли нужните пари? Да. Моля да го апгрейдваме. Я видим какво трябва да направим тук. Може би ще ни трябват още неща. Тук нещо бомбастик. Тук. Чакай, натрошме тия. Тук ни изтепаха момците. Какво ли е това? Я тук. Опа, нещо вдига оборотите. Така, добре. Дига. Ама нещо. Зацикли. Моля. Not build. Home buildings to unlock the next. Трябваше да науча това английски. Мали. Добре. Това като не знам английски не означава, че нема. Имаме малко парички. Имаме и такова вече. Я да видим. Моля да си оправим замък. 1013. Така. Значи ни трябват ресурси. Я да видим сега. Това ли единствено може да вземе? Малко злато. Айде. Даваме така. Имаме повече злато. Повече монети. Така. Добре. Като имаме монети, какво ще правим с тези монети? Явно трябва нещо да си купиме. Нещо или да ги въртнем така, че да ни докарат още парички. Нали затова са парите, за да се въртат? Тоест,
как го беха определили, имаше един учен, го беше определил, че парите са като тор. Тоест трябва да я разхвърляш. Добре, както и да е. Но въпросът е друг. Какво правим с замъка си? Моля ли го правим? Добре. А това камъче тук? Уау! Трябва ни камъче. Добре. А това тук? Не. Няма как. Окей. Окей. Вече се въртиме. Добре. Добре. Айде сега. Тук. Погледнем. Какво става тук? Да видим тук. Да. Имаме такива работи. Добре. Това? Добре. Тук? Да. Добре. Това тук. Добре. Да видим. Нещо. Training troops. Опа! Имаме монетки. Други ресурси. Можем ли? Айде така. Уау! Само че нещо... Това камък. Но... А това? А това дръвче? Да. Чакай да видим някакво друго. Това? О, гъбки. О, гъбки, да. А това хращче? Определено добре. Тук имаме такова. А това какво е? А не е вълшебното отвора? Фу. Gold storage. Confirm. Aha. Finish now and shop. Отварка трябва ли? Можем ли още нещо? 3. Yeah. Да видим още гъбки. Това. Окей.
Окей, окей. Добре. Нещо увеличи ли се? Не. Какво е тук? Ето нещо все още ни е затъмнено. Имаме си кораб, че не мога да го правя. Стоун. Айде. Какво ли ще извади този стоун? Уау! Още малко. Айде и този камък. Да го обработиме. Оп! Още едно изумръдче. Супер! Още един камък. Уау! Този е доста. Айде малко гъбки, бе. Гъбите не са ли полезна храна? Изумрудче. Оп, имали сме парички. И няма. Толкова прави. А то охранява. Ще охранява, какво ще прави? Тук има още гъбки. Айде, хващай. Добре. А тревичката? Какво може да си купим? Ресурси. Да. Може мене да си взема? Добре, взех. Тези пари тук. Добре, интересно. Виж. Ама нямаме изумруди. Откъде може да си купим изумруди? Те всичките са по 1,99, 10,99. Пари? А ние имаме ли пари? Няма пари. Тя му хвърти. Да. Като няма пари, какво правим? Седим и действаме тук. Да. Да, апгрейднам колата. Няма как да апгрейднам. Много малко такива имам. Стон. Няма как без изумруди. Да, така. Добре. Добре. Правим се. Добре. Никой не ни напада. Тези. Това моля да правим. Не мога да го правим. А тия каменаци.
Добре.